Здравейте, казвам се Надежда Шинева и съм маркетинг менеджер в Окси. С това обучение бих искала да ви покажа как да направите вашата мобилна версия на сайта, който изграждате с платформата на Окси. Както виждате, вече сме вътре в самия редактор. Нека да предположим, че вашия уебсайт е вече изграден, по-точно десктоп версията му, и предстои да изградите мобилната версия на сайта. За тази цел, през бутона Мобилен изглед, който се намира тук в дясното меню, отиваме на мобилния изглед. Тук този изглед ви показва точно как ще изглежда вашия сайт през мобилен телефон. Това, което е важно да знаете за мобилния изглед, е, че той преповтаря абсолютно и дословно десктоп изгледа. Т.е. всички елементи, които вие вече сте изградили и позиционирали по определен начин във вашия десктоп изглед, ще ги намерите и тук. Разликата е, че в премобилния изглед има една опция, която ви позволява от една страна да препозиционирате различните елементи спрямо от това как са позиционирани в десктоп версията и от друга страна някои от елементите да ги скриете само от мобилния изглед, т.е. те ще продължат да съществуват в десктоп изгледа. Тази опция е направена с цел да можете максимално да улекотите мобилния изглед, с цел той да бъде максимално добре организиран и подреден. Тук формата е съвсем различен, т.е. няма как да запазите същата абсолютно на 100% подредба при десктоп изгледа. Нещата трябва да са доста по-упростени и съдържанието, елементите трябва да са по-малко, за да могат потребителите лесно да борават с вашия сайт. В мобилната версия можете единствено само да премествате елементи или да ги скривате, но не можете да създавате нови елементи, както и не можете да променяте стила на тези, които виждате. Т.е. не можете да сменяте шрифт, цвят на шрифта, да въвеждате нови снимки, да създавате бутони или така нататък. Сега ще ви покажа как да скриете един елемент. Например, искате да скриете бутона «Прочети повече». Кликате на самия елемент, излиза неговото меню «Скриване от мобилен изглед», натискате този бутон и този елемент го няма. Но този елемент не изчезва. Ви във всеки един момент можете да го върнете от това меню «Скрити уиджети» и един от тези елементи, ето, когато отидете на самия елемент, той се появява и така виждате кой елемент е скрит. В случая нашият елемент бутона «Прочети повече» е ето този първия уиджет. Ето, когато отида на него, той се появява. Когато не съм с мишката върху него, той изчезва. Така че аз във всеки един момент от тук, като го натисна, мога да го визуализирам отново в мобилната версия. Както виждате тук, имаме един голям списък от елементи. Всички тези елементи, които са в списъка скрити елементи, означава, че те присъстват във вашата десктоп версия, но не са се визуализирали тук в мобилната версия. Каква може да е причината? Причината в случая е, че когато сме отишли на мобилния изглед, не се е визуализирала цялата страница, тъй като първоначално базовото зададено поле не е било достатъчно голямо. Вие трябва да го удължите и съответно да визуализирате тук елементите. По тази причина част от елементите, които не са се събрали в това поле, ето виждате, страницата е отразена до тук, са останали в скрити елементи. В случая е необходимо да удължим това поле надолу, самия фон на страницата, колкото е необходимо, и да започнем малко по малко да нареждаме
елементите, останалите елементи тук. Как става това? Връщаме се на десктоп изгледа. Виждаме, фактически страницата е отразена до тук. Остава нашата мисия и визия, двата текста и два бутона прочети повече. Отиваме на мобилен изглед. Значи тук трябва да сложим мисия и визия. Първи елемент, ето виждате, той се появява тук, нашата мисия и визия. Натискаме върху ученцето и елементът се появява, ето го тук. Слагаме го тук, като се опитваме да го подравним с горните заглавия, след което е необходимо да поставим текста отдолу. Търсим го, тъй като той се появява, когато визуализирате елемента над вече другите елементи, затова са насложени един върху друг и е необходимо да ги проверите. Ето всъщност това е елемента, не знам дали го виждате тук. Това е текста, който следва веднага след нашата мисия и визия. В случая самия текст леко трябва да го да стесним прозореца, за да може да влезе в рамките на формата. След този текст имаме един бутон. Между другото, докато работите върху мобилната версия, е хубаво, когато правите отделните промени, от време на време да запазвате сайта чрез този бутон. Това ви гарантира, че всички промени, които правите през мобилния изглед, ще бъдат своевременно запазени и отразени. Връщаме се на скритите уиджети. Сега трябва да намерим бутона. Ето го бутона. Прочети повече. Слагаме го отдолу. Сега е необходимо да сложим втория текст. Отново отиваме на скрити уиджети. Ето го втория текст. Така, в случая взех не който текст трябва. С Ctrl Z връщаме действието. Ето това е текста. Придърпваме го надолу. Отново стесняваме текстовия прозорец, за да може текста да влезе вътре. Проверяваме дали всичко е подравнено. Така. И отново търсим следващия бутон. Тук ще е необходимо още малко да увеличим пространството. Ето го другия бутон. Визуализираме го и него. Така, слагаме го отдолу и запазваме промените. Нека да видим кои са другите елементи. Тук се вижда, не знам дали виждате, ето сега се появява тук, една бяла лента, която е част от дизайна, съществува в десктоп версията, но тук на нас не ни е необходима. Нека да изтрием този елемент, тъй като на нас не ни е необходим. Всъщност, вие тук не можете да го изтриете, можете само, нека да остане той скрит по-точно. Други елементи, това са, ето тук този, може да видите, тук остава едно меню отдолу, което също можете да го ползвате, т.е. не само тук горе да имате меню, а и тук долу имате меню, него ще го оставим. И това са, ето тук се получават някакви неща, които са останали от темплейта. На нас не са ни необходими. Така че към момента оставаме с тези елементи, които виждате. Можем да кажем, че тази страница е завършена. За да преминавате от страница в страница и да изграждате вашия мобилен изглед, можете да направите това от лявото меню. В момента сме на начало, отиваме на услуги. Ето виждате, тук отново съдържанието е отрязано
тъй като трябва да оголемите самия изглед на страницата. Ето така. Тази страница така или иначе е в този вид и в десктоп версията, тъй като сайта не е изграден напълно. Отиваме на страницата контакти. Тук виждате това черно поле. Сега ще ви покажа откъде се получава. Ето е страницата контакти. Това черно поле всъщност е полето зад снимката. Него трябва да го адаптирате по начин, по който да пасва тук на мобилния изглед. Ето това е доказателство, че не всеки елемент, който присъства в десктоп версията, пасва и стои добре в мобилния изглед. Тук го коригирахме. Това е контакт формата. Тук бих искала малко да подравня тази контакт форма, както и отделните заглавия и бутони. Отново е необходимо една идея, просто да разширим фона. Ето по този начин. Нека да проверим дали тук има някакви други скрити елементи. Да, това е самия адрес, който липсва тук. Трябва да бъде ето тук. Ще го сложим тук отдолу. Трябва само да намерим къде е заглавието адрес. Ето го адрес. Всъщност това е текста, който стои над самия адрес. Разширяваме малко. И в момента имаме абсолютно всички елементи от нашата страница контакти. Можете също така да направите преглед на сайта. Това ви дава преглед на мобилната версия. Ето тук можете да минавате от страница в страница. Т.е. реално да навигирате и страниците така, както ще навигира потребителя през своя телефон. Разбира се, трябва да запазим промените. Привключваме на десктоп версията и публикуваме всичко, което сме направили, така че мобилния изглед да е онлайн. Нещо друго, което трябва да направите преди публикуването на сайта, специално за мобилния изглед, е да сте сигурни, че той е активиран. Активиране на мобилния сайт. От тук го активирате, потвърждавате и едва тогава публикувате сайта. В този случай вече вашата мобилна версия ще е онлайн. Надявам се това обучение да е било полезно за вас. За всякакви въпроси и нужда от съдействие можете да се обръщате към нас по всяко време на нашия телефон, имейл или лайв чат.